Този лаптоп има 17-инчов дисплей и разполага с мощта на AMD Zen 3 процесорите и видеокартите NVIDIA Ampere. В миналото това изглеждаше като невъзможна комбинация, но сега, когато червената компания се завърна в играта, изглежда напълно естествено да се съчетае най-добрият хардуер на пазара. Изгледайте ревюто на Asus G17, който ни изненада със страхотна производителност и дълъг живот на батерията. ROG Strix G17 има доста устойчив корпус от пластмаса и алуминий. Въпреки първоначалното впечатление за обемно шаси, този лаптоп се усеща доста компактен, особено като се има предвид мощния хардуер, с който е оборудван. Теглото е 2,7 кг, а профилът достига 27,5 мм в най-дебелата си част. В допълнение, клавиатурата е удобна за игра с дългия ход на клавишите и чудесната обратна връзка. Освен това, имаме и RGB подсветка за всеки клавиш. Тъчпадът разполага с голяма площ и е доста удобен за работа. По отношение на портовете, получавате LAN порт HDMI 2.0b и USB Type-C 3.2 Gen 2 порт, който поддържа Power Delivery и DisplayPort изход с G-Sync поддръжка. Също така има аудио жак, както и 3 USB Type-A 3.2 порта, два от които са от второ поколение, а един от първо. Разглобяването на лаптопа не е трудно и имате достъп до два S1 слота за до 64 ГБ памет и два M2 PCI Express X4 слота за storage. G17 се предлага с избор от 3 екрана. Два от тях са с 1080p резолюция с частота на опресняване от 144 Hz и 300 Hz, а последният е с 1440p с 165 Hz. Тествахме модела с 300 Hz дисплей, който се оказа с широки ъгли на видимост и добро контрастно съотношение от 1270:1. Освен това, sRGB цветовото покритие е чудесно – 95%. Времето за реакция също е добро, а липсата на PWM означава, че не е нужно да се притеснявате за напрежение в очите след дълги гейминг сесии. Що се отнася до качеството на звука, констатирахме, че високоговорителите предлагат силен и дълбок звук. Както знаете, не всички гейминг лаптопи от този калибър могат да се похвалят с дълъг живот на батерията. Тестваният ноутбук обаче е изключение, тъй като получавате повече от 13 часа сърфиране в мрежата или близо 9 часа и половина възпроизвеждане на видео. За сравнение ще кажем, че това е двойно по-висок резултат от повечето конкуренти на пазара. Дори се доближава до резултатите на ултрабуците. Най-мощната конфигурация, която може да изберете, е с Ryzen 9 5900HX и 130W версия на RTX 3070. Охлаждането на този лаптоп позволява на RTX 3070 да поддържа добри частоти, което води до 70 кадра в секунда при ултра настройки в Assassin's Creed Valhalla. Можете да играете Call of Duty Modern Warfare с около 125 кадра в секунда при ултра детайли. Това отговаря чудесно на темпото на играта и ви позволява да се възползвате от 300 Hz дисплей. В заключение, получавате 17-инчова гейминг машина, която е изненадващо преносима за хардуера си, който пък демонстрира невероятна производителност, без това да води до особено шумна работа на охлаждането. За комфорта на пръстите ви пък се грижи доста удобна клавиатура. Имаме още супер мощен процесор и висококачествен екран, които правят G17 подходящ не само за гейминг, но също и за създаване на съдържание и други тежки работни процеси. Но пък можете ли да се стърпите да не играете по цял ден на него?